Здравейте, приятели! Добре дошли в новото ми видео. Днес ще отваряме ето тези огромни неща. Едното е малко, другото е голямо, защото мама и тати решиха да ме изненадат за Коледа. Не знам дали изобщо дядо Коледа ще идва. Нямам представа. Взем си ножицата, защото ще ми трябва. Първо ще почнем с нещо, което знам какво е. От мама и тати ми казаха предварително, то даже си е отворено. И това е комплект чершафи. Те като гледам май са два. Не. Да, два са. Ох. И тати вика един ден. Мама ми издаде изненадата, тати вика, че утре ще дойда. И после на вечерта те не идват. И ние го питаме, що не дойдох чершаф, и той вика, вече утре ще дойда. И на следващия ден и те не идват. И накрая тогава каза, че и на следващия ден те дойдат. И ето ги ето така пред мен. Започвам с този, защото не ми е толкова интересен, колкото този. Защото аз виждам някакво личице. Май. Да. То го преместваме на страна. И пътваме с ох, тук си има копченца. Само мама и тати знаят това, че те само знаеха, но и те не знаеха на какво. На какво се черпат. Ох, това за вас ли са? Да. Добре, това не е толкова интересно. Ще можеш ли го сгънеш така? Да. Няма да ги отварям, защото няма да такова. Сега се връщам за следващото. Така, приятели, това се оказа, че е за мама и за тачи. Това е сега за мене. Този чершаф. Опа! На котенца е! Няма сега да го разпечам, защото после няма да мога. Хайде, продължаваме към ето тази покупка, която аз не я знам коя е, само предната я знаех. Че ще е чершафи. Хайде да отваряме. Продължа. Мамче, може ли това после да си го постелим? Не. Що? Така е хчето. О, това е много сладко. Приятели. Това са лампички. И аз не ги знам. Какви са? Това са като топки, наподобяват топки. Ето ви. И тук вътре има това е моя. Има ето такива гумени неща и сега ще ви ги покажа. Само да приближа малко камерата, защото нямаме да видите абсолютно нищо. Та. Вау! Вижте, хора. Не знам дали се вижда. Вау! Какви са сладки. Много е сладък чершафа. И другото е на точки розово. Да. Що пак това не е розово? Ето. Първото е подаръче. Второто е ето такава шапчица. Имаме судурско еленче. Имаме дядо Коледа. Още един дядо Коледа. Това е тази голяма колонка. Много е голяма колонката. Имаме един снежен човек. Втори снежен човек. Камбанки.
Никога не съм се радвала толкова. Елхичка и още една елхичка. Но интересното ми е това. Ау! Това е много яко. Повече не съм се радвала всъщност. Като ги направим, ще се върна, защото сега няма как. Та, приятели, разбрах, че само и такова нещо трябва да стане. Е така да висят. И другото, което разбрах, че таче му трябва доста време, докато ги разплете. Ние ще пробием дупчиците, защото ето тук дупчиците не са пробити. На някои да, на някои не. Така че хоп, правя ги на някои не ги право. Хоп, ножичката. Пак ще ви ги покажа, защото не знам дали сте ги. Повече време ще ви давам. Първото е ето това свърдилицка еленче. Това е еленчето Рудо. Звънчета, който е на училище. Не му е толкова забавно, защото това е звънец все пак. Кое снежно човече ми е по-сладко? Това не ми е. Да, това. Ето го снежното човече. Да. Подаръчето. Ето това е сладърско подаръче. Ето това е сладка шапка. Много е сладичка. Елхичка. Не. Не е така. Не така прилича на личице. Не ви ли прилича? Чакайте. Не знам дали се вижда. Дали фокусира. Ай, фокусира. Що това? Да. Мисля, че вече го фокусира. Да. Следващото. Ето е тази всичко. О, не. Падна. Ето я. Ето. Единия дядо Коледа. Втория дядо Коледа. И третия. И втория снежен човек. Се върна, когато почвам да ги закачам. Мисля да е скоро. Така че, ай ще се върна. Така, приятели. Готови сме. Вече го направихме и не искам да ви спълвам. Така, с гръб съм. И сега ще ви покажа. Ето го. Значи първото е. Ето е тази охичка. Ето вижте как свети. Ето този снежен човек. Подаръчето. Тук. Този дядо Коледа. Тук. Това. Извинявам се за звука. За шума, но просто мама ще прави спитки. Ето охичката. Еленчето. Това и това. Ето. Така ми ще е много по-уютно, защото не ми беше толкова уютно, когато бях с тиквите. Така че, чао, приятели, абонирайте се за канала, снете лайк и чао!